Приятно ми е да се представя, тези си част от екипа на ESS. Казвам се Любовка Мейполска и съм консултант в фармата екипът на ESS. До мен е Ангел Йончев, той е нашия главен програмист. До него се намира нашият изпълнителен директор Радослав Бенов, познат още като Роди. И до него се намира Татяна Бакалова, която е наш презентатор и обучаващото лице. Преди всичко бих искала да изкажа своите благодарности от екипа на ESS, че днес отделихте от вашето време и сте с нас на първият формат на вебинара, който се надявам да не е и последен такъв. Зад кадър също се намират и част от екипът на консултантите, които със сигурност, ако се включат в днешната презентация, ще ги познаете по гласовете. Освен благодарности за вашето участие в днешния вебинар, изказваме и благодарност за това, че се включвате в нашата нова инициатива изследването за удовлетвореност на клиентите, която вече провеждаме 2 пъти с вас. И целим да получаваме обратна връзка, защото вашето мнение е изключително важно за нас. Във вашите отговори открихме много похвали, позитивни коментари, негативни оценки, както и градивна критика, която всъщност е най-важна за нас, за да можем да градим именно върху нея. Ще си позволя да прочета малка част от предложенията от последното изследване. Възможност за промяна на начина на плащане след приключване на продажбата от брой с карта и обратно. Възможност POS-терминалите да се свързват с аптечната програма и автоматично да се прехвърля сумата за плащане с POS към POS-терминала. Програмата да разпознава писане на име и въвеждане на код, за да не е необходимо постоянно да сменяме код и име. Електронните рецепти за свободна продажба и по НЗОК са почти неразличими. Да се помисли в тази посока. Да се разработи възможност за едновременно отваряне на електронни рецепти на различни пациенти. Това са само малка част от вашите предложения и сега предстои да видите, че именно тези коментари и тези предложения са вече разработени и ще ги откриете в PharmaCloud. Има и още много нови новости и функционалности в нашия нов софтуер. За да не губим повече време, бих искала да дам думата на господин Бенов, който е нашия двигател на развитието на нашите продукти. Той ще ви запознае с основните акценти, технологичното предимство на PharmaCloud, а след него ще се включи и Танчето, която седи до него, и тя също ще ви запознае с функционалностите на софтуера. Накрая, естествено, на презентацията ще има време, ще отделим време за вашите въпроси, ще отговорим на драго сърце на тях и нека сега дам думата на господин Бенов. Здравейте, Христос възкресе, желая ви здраве и топлина, светлина. Аз в началото на презентацията ще кажа няколко думи за компанията, защото, както предполагам, повечето от вас знаят, от повече от година и половина ние станахме част от много голяма международна компания. Преди да започна с самия продукт, бих искал да ви кажа няколко думи за нашето придобиване от една голяма холандска компания. Всъщност, края на 2023 година ESS бе придобита от Total Specific Solutions, която е холандска компания и представлява обединение от над 160 компании в Европа. От своя страна, тази фирма фактически се управлява от друга фирма, която е в Канада, т.е. е собственост на друга фирма в Канада, която развива този бизнес за обединяване на много софтуерни компании от повече от 50 години. И общия брой на компаниите, които са заедно с канадската фирма, са над 1000. Това, което е характерно, е, че се запазва автономията на компаниите. Всяка компания се управлява самостоятелно, така че
Аз все още съм изпълнителен директор, въпреки че вече не съм част от собствениците в компанията. И това, което мога да ви уверя, че това е фирма, която поддържа всичките си единици, всичките си тези 1000 компании през годините. Почти няма затворени или закрити компании. Помага се на мениджмънта, следят се основно финансово нещата, докато управлението и начинът на организация на бизнеса продължава да се изгражда от хората, които са били или предишни собственици, или разбира се нови изпълнителни директори. Тоест, това го казвам, за да бъдете уверени, че всъщност сме в добри ръце и се предполага, че компанията ще се развива и следващите години благополучно. PharmaCloud всъщност беше започнат да се развива, да се разработва от повече от 3 години. Като основната разлика между стария PharmaStar и PharmaCloud е, че той бе базиран на цялата ERP система. Някои от вас може би са чували, че ние освен аптечен софтуер разработваме ERP система, която някои от големите дистрибутори на лекарства като Sting и Farmnet използват. Тоест, на базата на този голям софтуер беше разработен нова версия на аптечната система. Това позволява, освен да се оптимизират по-добре бизнес процесите, позволява да се ползват всичките възможности, които има самата ERP система. Като, например, могат да се изграждат всякакви търговски условия, количествени промоции, т.е. инструментариума, който позволява да се правят промоционални цени, отстъпки, промоции е изключително богат. Много лесно могат да се правят интеграции с външни системи и фактически това е система, която предполага от този момент нататък един дълъг хоризонт на развитие. Разбира се, постарахме се да всички неща, които не бяха достатъчно оптимизирани в старата система, да бъдат направени по по-различен начин, така че интерфейсът да бъде по-удобен за самите потребители. Накратко, кои са основните хора, които участваха в разработката? Някой от тях предполагам, че сте ги чували. Ники Спасов, който е ръководител на проекта, заедно с... Аз също имах участие в този проект. Повече от 25 години е служител на компанията. Ангел Йончев, един от водещите ни програмисти, с огромен опит също, над 17 години опит, разработвал е много неща и в старата система PharmaStar. Ивайло Желязков, който е старши програмист, и двама млади колеги, които също активно се включиха в проекта. Това са Виктор Веселинов и Динко Христов. Това са и нашите консултанти. Някои от тях предполагам, че сте работили. Има, разбира се, и нови имена, които основно се занимават с PharmaCloud, като Таня, която е отляво до мен, Борис, който познавате и от PharmaStar, той се занимава и с двете системи. Генка или Гери, както е известна, която също беше част от най-вече тестването на системата. Ели, Пламен, Любов, която започна представянето на вебинара, и Румен също е консултант. Тоест, виждате, че имаме сериозен екип, който се предполага, че ще може да направи обслужването и поддръжката на системата достатъчно добро и да отговаря на всички въпроси, проблеми, които възникнат при експлоатацията на програмата.
Съвсем накратко малко техническа информация. Основната разлика технологична в системата е, че това е изцяло клауд система, като когато говорим за клауд система, базата данни и въобще системата може да бъде в някакъв дата център, може да бъде дори в клауд на Microsoft и не се изисква никаква поддръжка в самата аптека, освен инсталацията на клиентско приложение, което се връзва с централната база данни. Това прави системата изключително лесна за имплементиране на промени. Не се налага да се променят нещата по локалните компютри и поддръжката на системата е изключително оптимизирана. Това, което споменах, че целият аптечен софтуер е базиран на ERP системата. Тук е направен един пример. Съществува възможност, разбира се, тези от вас, които биха проявили интерес към такова нещо, да се направи автоматична интеграция с финансово-счетоводния модул на ERP системата, което би ви позволило почти без закъснение да получавате приходи и разходи за вашия бизнес още няколко дена след като са приключени продажбите. Сега, аз знам, че повечето от вас ползват външни счетоводни компании, но това, което тук може да се изгради и направи, би ви позволило да виждате приходи и разходи, така че реално да виждате какво печелите от вашия бизнес. Защото, знаете, разходите се променят, като се почне от наеми, заплати и така нататък. И понякога човек, улисан в ежедневната работа и ежедневните продажби, всъщност няма ясна картина дали печели или губи от бизнес. Това, разбира се, за тези от вас, които имат повече от една аптека и биха могли да бъдат обединени в малка верига, също би могло да бъде голямо предимство, защото ще се види коя аптека колко печели, коя е по-добре, коя не е добре, от кои продукти и така нататък. Сега тук искам да кажа, че PharmaCloud вече работи почти 3 години, като първоначално беше инсталиран в 3 от нашите вериги. Това са Subra, Аптеки Ravia и Remedium, като уговорката е, че Remedium ползва основно програмата за здравна каса. Така че това едновременно е и нова система и вече доста, така да се каже, тествана и стабилно работеща система. Как може да работи въпросната програма? Разработена е, разбира се, автоматична миграция на данните от старата система, като, разбира се, това не е задължително. Може да се почне изцяло от чиста база данни. Тук е място да кажа, защото много често имаме запитвания дали старата система ще бъде спряна. Нямаме никакви такива планове. Старата система ще продължи да се поддържа, но само с законовите промени и законовите изисквания. Тоест всички нови неща, които наистина след малко колежката ми Таня ще може да ви запознае с някои неща, и всички допълнителни модули се разработват изцяло в новата система. Просто живота на технологичния живот на старата система е към своя край. Знаете, излизат постоянно нови версии на Windows и на други операционни системи. И PharmaCloud би ви позволило да стъпите на нещо, което ще бъде живо и ще осигури развитието на нещата следващите поне 10 години. Това е накратко. Това, което също мога да ви кажа, че това, което ще видите тук, е само една част от
нещата, които в момента са направени в системата. Например, ERP, понеже върху ERP платформата има малък модул за графика на работното време, може да се следи кой фармацевт кога е на смяна, на кое работно място и така нататък. Но по-важното е, че стъпвайки върху ERP платформата, нови неща, които възникнат като необходимост, изключително лесно могат да бъдат добавени. Тоест системата е изцяло направена на модулен принцип и може да бъде надграждана и разширявана. И следващите няколко години тя ще стане не само просто една аптечна система, която продава, а цялостно решение за управление на бизнеса на една или повече аптеки. Сега ще дам думата на моята колежка Таня, за да ви покажа някои от нещата, които има в системата и разбира се, накрая, ако имате някакви въпроси, ще можем да отговорим. Здравейте от мен. Така се казвам. Минаваме вече към детайлите на самата програма. Кажем какво можем. Основните функционалности в нея са, разбира се, имаме възможност за заявки, за доставки, за продажби, ERP операции, това са другите складни операции. Много богати са функционалностите по отношение на цените и търговските условия, разбира се, всякакви справки и отчети. Ще започна първо с продажбите, защото там имаме направени повече промени в сравнение с Pharmastar, най-вече целящи улеснение на работата в аптеката. Разбира се, запазени са трите режима на работа на инструмента за търсене, автоматизиран, полуавтоматизиран и ръчен. Имаме различни начини на плащане, включително комбинирано плащане, може да се плати смесено с карта и в брой. Новото, което е в PharmaCloud, е, че в полето за търсене на артикула в Autocomplete се търси автоматично по име на артикул, по NZLK код или по баркод, без да се налага да оказвате предварително по кой от признаците ще търсите. Спомням си, че това го каза Любов като едната от препоръките от направеното проучване. Имаме няколко режима за избиране на партидата, от която да бъде изписано количество от конкретната продажба. Режимите са ни автоматичен, ръчен и режим супермаркет, който е в два варианта. При автоматичния режим, това е така добре познатия режим на изписване на партидата с най-къс срок на годност. При ръчния режим изписваме партида, която ние изберем сами, а в супермаркет режима търсим с баркод и автоматично се сваля количество долу в позициите на продажбата, като тук имаме два варианта на режима супермаркет. Единият е с автоматично изписване отново на партидата с най-къс остатъчен срок на годност, а другия вариант е с разпознаване на серийния номер. Тоест, ако с баркод четец е сканиран 2D матрикс кода на опаковката, от него се намира серийния номер, който е маркиран върху опаковката, той се търси в наличностите в програмата и се изписва точно от тази партида, която е била потърсена. Имаме правена интеграция при наш клиент с POS-терминал, което позволява автоматично изписване на сумата за плащане върху самото устройство, върху самия терминал. Това също беше една от препоръките в направеното проучване. Направено е сравнително лесно създаване на фактурите към продажбите, независимо дали са в същия ден или в разрешение 5-дневен срок от момента на реализиране на самата продажба. Сега тук имаме един клип, с който съм показала различните варианти на изписване, режимите на търсене на партиди по-точно, това за което говорих автоматичен, ръчен и супермаркет. Ето сега сме на автоматичен избор на партида, сканираме с баркода опаковката и се сваля партидата, която е с най-къси остатъчен срок на годност. При ръчен избор на партида виждаме на екран всички партиди, които са налични в момента в аптеката. Избираме сами от коя да изпишем. Сега, тук това, което исках да покажа също, е, че с бутоните за добавяне свободна продажба плюс и NZLK плюс можем да добавяме в същата група
на същия клиент още документи за продажба, независимо дали са свободни или НЗОК, които след това да бъдат приключени като обща сметка. Ето сега тук отварям нов документ за свободна продажба, при който вече изписвам с режим супермаркет, сканираме опаковката и сваля, това е с автоматичния избор на партида, сваля партидата с по-късия срок на годност. Сега вече сканираме с варианта с режим супермаркет. Видяхте, че изписа вече от другата партида, разпознавайки серийния номер, който е бил сканиран. Другото, което се случва и в режим супермаркет е, че ето сега тук показвам как имаме вече два документа за този клиент. Даваме плащане и имаме обща сума на продажбата. Взехме парите на клиента и отпечатваме касови бонове за всяка от продажбите. Така, при режим супермаркет с сканирането на опаковката автоматично се случва и подаването към хъба за верификация на сканирания код. Като първо следва операция Verify или така наречената проверка, а след това на приключване на документ се случва и операция Dispense. Ето сега ще ви покажа на този клип как се случва в реална среда това нещо. Режим супермаркет с автоматично сканиране на партидата. Прочита се опаковката, 2D матрикс кода трябва да се прочете в този случай. И в таб верификация виждаме, че е тръгнала транзакция с операция Verify, т.е. проверка в хъба за верификация. Когато документът бъде приключен, ще се види и операция Dispense. По отношение на stornирането на свободните продажби, да, разбира се, може да се stornира целият документ за продажба. Допълнително, което сме направили в PharmaCloud, е, че е възможно частично stornиране на едната от позициите или дори частично количество от едната от позициите. Имаме направено и stornиране само на плащането, т.е. ако е платено първо с карта, но се окаже, че въпросното плащане с карта не може да мине, а документа вече е приключен, правим stornиране на касовия бон, който е маркиран с плащане с карта и можем да изберем друг начин на плащане за документа, например в брой. За по-лесно и бързо обслужване на клиентите, вече ви показах, че за един клиент могат да се направят няколко документа за продажба, които да бъдат включени в една група, т.е. една сметка, все едно на клиента. И когато се приключат тези документи, приключването става паралелно, за всички излизат касови бонове и сумата за плащане е обща. В PharmaCloud е възможно и да се работи с двама клиента едновременно, с по няколко документа, като сметката на всеки един от двамата може да бъде приключена независимо от другия. Това се ползва, когато един от клиентите е дошъл, започнал е продажбата при него, но той е започнал да се колебае какво още би искал да избере. Тогава пристига втори клиент, който вече е категорично решил какво точно иска. Можем първо да обслужим него и след това отново да се върнем на клиент едно. Това, доколкото знам, във PharmaStar го постигате с отваряне 2 пъти на програмата. Тук вече не е нужно такова нещо, може да се работи с двама клиенти. Ето сега ще ви покажа и клипче за stornирането. Виждате, че тук има изписани 2 бройки от този артикул. Натискаме бутона за stornиране, трябва да покажем основанието, дали е рекламация или операторска грешка. Казваме какво количество искаме да stornираме, 1 бройка. Отваряме стор на документа, стор на документа се приключва винаги с плащане в брой. И готово, така вече едната бройка е върната в наличност в аптеката. Като отворим документа за продажба, можем да видим, че в продажбата е отразено, че има stornирана 1 бройка по нея. Това е с частично stornиране на позиции от документа. Сега това ще е клипа с stornиране на плащане. Ето, виждате директно тук пише част от името и излизат резултатите на наличностите, които отговарят на въпросния филтър. Плащаме го този документ, казваме, че се плаща с карта, той се приключва, отпечатва се касов бон с плащане в карта, но се оказва, че нещо се случва и всъщност плащането с карта не е минало.
В документа е записано такова плащане с карта, но ние казваме, че няма да бъде така. Трябва да се storнира въпросния касов бон и да се избере начина, по който реално ще плати клиента. Казваме в случая, че ще плати в брой. Съответно, отново сега се пуска касов бон, който ще е в брой и в самия документ е отразено вече, че имаме плащане с дебитна карта, след това storниран касов бон за плащането с карта и ново плащане в брой. Това сега е клипчето за няколкото клиента. Казваме, че е дошъл един клиент, избира си нещо, но почва да се колебае, чуди се. Отиваме на клиент 2 и казваме, че той ще си ги закупи нещо друго. В случая памперс. Така. На екрана се вижда, че имаме два клиента с техните документи. Клиент 1 с неговия документ, който още не е приключен, и клиент 2, който вече има два документа по него. Клиент 2 е готов да плати, да приключи с продажбата, плаща с карта. Отпечатват се касовите бонове. Клиент 1 вече може би е преценил какво иска да си вземе. Връщаме се на него, добавяме му това, което си е избрал. И приключваме и неговата продажба с плащане в брой. Това е най-общо казано за свободна продажба и разликите най-вече, които сме направили за улесняване работата в аптеката. Сега да разкажа малко и за продажбите по здравна каса. Първото нещо различно между PharmaCloud и PharmaStar е, че наличността е в един общ склад. Няма дори виртуална разлика на складове свободен и НЗОК продажба. Всяка доставка се маркира като доставена по канал свободна или НЗОК, най-малкото заради различните условия за доставка, които получавате. Съответно, получената партида си носи своя флаг как е била доставена по свободна или по НЗОК. Съответно, когато се изписва на продажба НЗОК, първо се изписват партидите, които са доставени по канал НЗОК и след това, ако не достигат количествата, се изписват от тези по свободна доставени. Съответно, когато е продажба по свободен пазар, първо се изписват доставените на свободна продажба и след това, ако не достигат количествата, се вземат и от тези по НЗОК. Като тук не се налага дори тези автоматично създавани документи в PharmaStar за прехвърляне на наличности между единия и другия склад. Просто всичко е на едно място. В визуализацията на рецептата, освен информацията, която досега сте виждали в PharmaStar, вече показваме и наличността на аптеката от въпросния артикул, единичната цена, реимбурсацията от здравната каса, дължимата сума от пациента, включително дължимата сума от пациента по цялата рецепта при изпълнението и колко би дължал той, за да можете още в този момент на визуализацията на самата рецепта да кажете на пациента какво би дължал, каква сума би трябвало да плати и съответно той да е наясно дали разполага с въпросната сума и дали желае да му се изпълни рецептата. Друга сериозна разлика с PharmaStar е, че в PharmaCloud рецептата и продажбата са един документ. Няма как да имаме разлики между рецепти и продажби и справка, която се налага често да пускате в PharmaStar. Тук документът е един. Съответно, когато storнирате продажбата по НЗОК, се прави и сторно на изпълнението на рецептата и автоматична реактивация на опаковките в хъба за верификация. Тоест с едно движение storниране на продажбата се извършва и всичко останало по отношение на storнирането и на рецептата. Това за възможността за изпълнение на рецепти на повече от един пациент в една група беше от препоръките в направеното поручване. При нас е направено, показах ви го вече, как в една група продажби, в една сметка, могат да бъдат направени множество продажби по свободна пазар, множество продажби по здравна каса, включително и на различни пациенти. Другото, което има важно при нас е това, че ние записваме комуникацията с Националната здравна информационна система по отношение на
търсените, изтеглените рецепти и по отношение на изпълнените рецепти. И ако се е случил вариант, при който е изтрита някоя рецепта, продажба, която всъщност обаче е получила норма на изпълнение в NZIS, но някак то не е било записано в системата, от записите на въпросната комуникация може да се възстанови тази рецепта от файла и да й се потърси отново изпълнението. Нещо, което, за съжаление, се случва при последните прекъсвания на работата в NZIS. Ето така изглежда картинката на рецептата в PharmaCloud. Доста е позната и в PharmaStar е подобна, но тук можете да видите, че показваме налично количество от опаковките, показваме и цените и общата сума при изпълнението на рецептата. В случая е 1,67 само за едната позиция, защото другата вече е била изпълнена на друго място или може би на същото, но преди това. Имам клип, с който ще покажа и изпълнение на една рецепта по здравна каса в тестова среда на NZIS. В случая тя е за тест ленти, които се изписват на онзи общия генеричен код. Сега ще го покажа. Ето е рецепта. Търсенето е обичайно с идентификатор на пациента, който в общия случай е ЕГН и дата на издаване на рецептата. Разбира се, има и вход през рецептурните книжки. Все още работят. Така, ето е рецептата, която исках да покажа. Тя е, както виждате, по този общия код WT001. В този случай тук имаме направен бутонче медицински изделия, при натискането на което показваме всички артикули, които са позволени за изписване на този общ код тест ленти, съответно с наличностите им в аптеката. Така можете да изберете от кой точно вид тест ленти ще изпишете, за да дадете на пациента. Ето сега в самата рецепта, като избрахме, че ще изписваме от този артикул, в самата рецепта се показва и наличното количество и евентуално цената, но тя в случая е 0, разбира се. Така изглежда самия документ, продажба и рецепта едновременно. Добавяме на същата сметка на същия човек от бутончето с плюс свободна продажба и един парацетамакс, за да покажа приключване и на двете рецепти едновременно. Не рецепти, на двете продажби по-скоро. Едното е рецепта, другото не. Сега тук имахме екран, в който се попълва ЕГН на получателя. ЕГН на получателя на рецептата, който по подразбиране е пациента от рецептата. Но ако лицето е под 18 годишна възраст, тук се изисква задължително попълване на данните на получател на рецепта. Така, продължаваме. Приключиха се и двата документа, отпечатаха се касови бонове. На продажбата по НЗОК е направена комуникацията с NZIS. Ако артикулите бяха верифицируеми, щеше да има и комуникация с хъба за верификация. Връщаме се в документа, искаме да го storнираме. Преценили сме, казваме тук счетоводната причина за storнирането. Дали е операторска грешка или рекламация. Приключваме въпросния документ. Сега Националната здравна информационна система иска да напишете основание за storнирането на рецептата в NZIS, на изпълнението на рецептата в NZIS. В случая написах тест, защото това е тестова среда. И така вече продажбата е storнирана, изпълнението на рецептата в NZIS е storнирано. Тази рецепта вече е свободна за изпълнение на друго място или на същото в някой следващ момент. За пациента може да си вземе отново въпросните артикули. Стигнахме и до модула за ERP операции с стока. Това са другите стокови операции, най-общо казано. В тях влизат, разбира се, блокиране на стока, което може да е по разпореждане на ИАЛ или по някакви ваши си преценка, ваша причина. Инвентаризация, разбира се, обичайната инвентаризация, която е с блокиране на количествата, които са обявени, че ще бъдат инвентаризирани. В PharmaCloud сме направили и инвентаризация без блокиране на личностите, които позволяват, въпреки че се прави инвентаризация, продажбите на артикулите да продължават, като в момента на преброяване на количествата просто трябва да се даде рефреш, за да се покаже наличното количество точно в този момент.
Това е някакъв аналог на бързата инвентаризация във Pharmastar. Допълнителните операции, обаче, стокови, които има направени тук, са едната от тях е подмяна на стока с или без блокиране. Това в общия случай се случва, когато доставчик, търговец на едро или представителство, по-скоро търговец на едро, оговорите с него подмяна на стока. Дали е изтекал срок, дали нещо друго се е случило или пък там някаква кампания е изтекла. В този случай правиме такъв протокол за подмяна на стока, който позволява да се изпишат от склада стоката, която се връща и да се заприходи новата, която се получават от доставчика с някакъв протокол. Нали, то не идва с официална фактура, официален документ, а идва с протокол. Въпросните протоколи могат да бъдат отразени в програмата. Също така, този вид документи се ползват и когато се приготвят екстемпорални форми, като коларго или гранофорин, които се подготвят предварително известни количества. И в този случай на изписаната стока се изписват суровините, тези съставните елементи на въпросните гранофорин и коларго, и се заприхождават гранофорин количество, което е произведено. Другото, което сме направили, е създаване на промо пакет. Това е когато аптеката прецени, че ще направи някакъв пакет от типа, примерно, продаваме едновременно четка плюс паста за зъби. В този случай създаваме промо пакет артикул, който се казва четка плюс паста. Трябва да изпишем от наличностите на четките и на пастите и да създадем наличности на пакета. Съответно, когато изтече въпросната активност, се прави обратно връщане на пакетите, т.е. изписваме от останалите количества пакети и се заприхождават отново в програмата съставните им елементи. И следващото важно, според мен, предимство, което сме осигурили в PharmaCloud е промяна на доставни цени на наличните стоки при кредитно известие, при получено кредитно известие от доставчик. Това позволява във всеки един момент цената на придобиване на наличните количества да е вярна, да е точна. Да не се налага, когато преценявате маржа от продажбите на някой производител или на някоя търговска марка, да смятате на ум, че сте получили някакво кредитно от доставчика, което ви компенсира за някаква разлика в цените. За какво става дума? Значи имате наличности на някакви стоки, доставчика или производителя обявява намаление на цените. На това нещо по всяка вероятност иска справка за наличните количества в аптеката в този момент. Дават му се наличните количества и той пуска кредитно известие за компенсиране на разликата в цената. Това нещо в Pharmastar мисля, че не е можело да бъде отразено по този начин, намалявайки цената на придобиване на наличните стоки, докато тук вече е направено така, че при следващи продажби и при справки за продажби и маржове, нататък на тези партиди, те ще излизат с верните суми. Сега тук съм направила клип точно с пример за компенсация за случая Диалгин капки. Съм заприходила 10 бройки по 5 лева от доставчик Sting. Сумата на документа без ДДС е 100 лева, с ДДС 120 лева. Имаме по 10 опаковки по 5 лева. Доставчика обявява, че продажната цена на Диалгина се намалява, може би поради променена цена, пределна регистрирана цена в Националния съвет по цени и реимбурсиране. Тогава правим протокол за промяна на цени. Те казват, че ще ни компенсират за наличните количества. Показахме, че имаме по 9 бройки налични в момента, защото са продадени по една. Тук ето вижте едно от предимствата на PharmaCloud, лесно копиране на елементи от клетки. Директно си копираме ID-то на доставния документ и той ни се появява с наличните стоки от този доставен документ. Сваляме долу в позиции и в лявата част на екрана виждаме цената на придобиване на наличните стоки, която е общо 90 лева. Получаваме кредитно известие от доставчика за 18 лева. Тъй като е кредитно известие и намаление на цена,
пишем отрицателна стойност минус 18 лева и казваме, че ще се разпредели тази сума върху текущата цена на придобиване на наличните стоки. Това и се случи. Тези 18 лева се разпределиха върху наличните по 9 бройки от двата диалгина и вече общата сума на диалгините е 72 лева, а бяха преди 90. От тук нататък, колкото пъти се продаде този диалгин и се провери маржа по въпросните продажби, ще се вижда, че той е закупен на 4 лева, а не както е бил в оригиналния документ на 5. Документа се потвърждава и от тук нататък цената му на придобиване става вярната. Новата. Така, преминаваме към следващото с цените и търговските условия. В FarmaStar е било възможно за даване на търговски условия по различни критерии. Тук в FarmaCloud вече това нещо е развито в много голяма степен. Като цяло цените, продажните цени се вземат от ценовите листи на аптеката. Имаме стандартна и промоционална ценова листа, като стандартните и промоционалните всъщност са и по двата канала за продажба. Имаме стандартна ценова листа за свободен пазар и стандартна ценова листа за НЗОК. В някакви моменти могат да се правят промоционални ценови листи за някакви периоди и по двата канала отново свободен пазар и здравна каса. Здравна каса едва ли. Могат да се задават количествени промоции в аптеката от типа купуваш, ако се купят 2 пакета от памперси, ще получите подарък мокри кърпички, или пък ако купите 5 хранителни добавки от този вид, ще получите отстъпка 20%. Имаме и още едни количествени промоции, които са така наречените сложни количествени промоции. Там вече избора на артикул е от цяла група или от цяла търговска марка. Т.е. ако закупите 5 продукта на марката Nivea, ще получите отстъпка 15% на всичките или пък 15% само на най-евтината. Това вече зависи от това вие как ще зададете въпросната промоция. Тук на това екранче сме показали как става самото управление на артикулите като цени и като флагове за активност. Виждате, че имаме продажна цена свободен пазар, може да се зададе промоционална цена с някакъв период на промоцията. Разбира се, има цена по здравна каса, може да се направи и промоционална цена по здравна каса за определен период. И тук са флаговете за активности, за заявка, за продажба и за доставка. Това означава, че може в някакъв момент в аптеката да се забрани, така да се каже, ако не е активен артикул, за заявка или за доставка. Ако прецените, че нещо не желаете повече да се заявява или да се доставя, а само искате да допродадете наличните количества. Тогава тези флагове се махат и този артикул става неактивен за заявка, неактивен за доставка и не може да бъде нито заявяван, нито доставен. Възможно е да имаме направена защита в продажбите, да не се продава на цени под цени на придобиване, но тази защита в някакви извънредни ситуации може да бъде премахната. Например, при някакви сериозни промоции по отношение на изтичащи срокове или нещо от този порядък. В това същото екранче има направен и бутон за импорт от Excel директно на продажните цени. Ако имате направен екселски файл с продажните цени на всички артикули от дадена търговска марка, директно от този бутон можете да ги налеете. Няма нужда да ходите артикул по артикул, а направо с натискане на 2 бутона цените ще ви бъдат заредени в стандартната ценова листа на аптеката. Ето сега им направен пример с такава промоционална продажба с обикновена количествена промоция. При закупуване на 2 пакета памперси да се получава подарък мокри кърпички памперс. И сега видеото за правенето на самата промоция, нейното дефиниране. Това е вида количествени промоции. Наименованието е добре да е говорящо, защото то се появява в самия документ за продажба и после може да бъде ползвано
при изготвяне на справки. Казваме период на валидност на въпросната промоция, в случая от 16 до 30 април. Записваме шапката на документа и след това следва дефиниране на артикулите, които ще участват в тази промоция. В случая им знаех ID-тата, директно по ID търся. Тук може да се ползва бутон за прехвърляне на избраните, а след това ще ви покажа на следващия артикул как може да се влачи и с мишката. И тук задаваме, ако на позиция вход, ако закупите два пакета от този вид памперси, какво ще се получи? Позиция на изхода казваме, че ще бъдат мокрите кърпички. От тях ще се получи едно пакетче мокри кърпички. И така промоцията беше създадена. Сега със следващия клип ще покажем как се случва самата продажба. Ето виждате, отново изписвам директно с ID-то. Можех да търся и с памперс, но щяха да изгледат сигурно повече артикули. Оп. Момент. Виждате тук вгоре излиза подсказка, че този артикул е в промоция, така че да се избере въпросната промоция от бутончето "Избери промоция". Желаете ли? Питаме в общия случай клиента дали желая да ползва тази промоция с 2 пакета памперс. Ето тук се е изписало името на промоцията. При последващи справки могат да се направят за продажбите по дадена промоция, какви са били оборотите по нея. Ето сега и това са ни защити. Позволяват редактиране на количествата на платимите стоки или пък изтриването им. Дори и по погрешка, ако иска някой да изтрие, ще трябва да изтрие целият пакет промоционален. Няма как да изтрие само платимото количество. И имаме направен и инструмент за масова преоценка на продажните цени. Идеята е, че тук не се работи артикул по артикул, а директно с цели групи, цели производители, търговски марки или дори всичко по здравна каса можем да му сменим цената, примерно да свалим цената или да увеличим продажните си цени с 1%. Като, разбира се, имаме направен контрол за непревишаване на пределните цени, както тези за свободен пазар, така и тези по здравна каса. Тук идва на помощ направения друг инструмент за импорт на пределните и максималните цени от регистрите на Националния съвет за цени и реимбурсиране на лекарствените продукти. Екселските файлове, които ги има като електронни регистри, в електронните регистри на Националния съвет за цени и реимбурсиране, трябва да бъдат свалени от сайта на Националния съвет. И след това в номенклатурата на артикулите от бутончето "Импорт на цени" избирате кой точно импортирате. Отново избирате директно файла, който сте свалили и регистрираната пределна цена на лекарствения продукт или максимална за тези, които са без лекарско предписание, се записва в номенклатурата на артикулите като в поле "Максимална цена". Така, когато направим преоценка в този инструмент с масовата преоценка, по ID-то на артикула се проверява каква е записаната тук в номенклатурата максимална цена и ако новата продажна цена я превишава, въпросният артикул се маркира и от бутончето можете да изберете приравняване с максималната или вие самите да си попълните нова цена, която е по-ниска от пределната. Това е направено за защита да не се продава на цени над пределните, което е недопустимо. Сега, по отношение на продажбите, като цяло това са новостите и различните неща, които имаме с Pharmastar.
основните разлики, казвам. Със сигурност има и още, но те ще са предмет на, предполагам, следващи срещи и следващи вебинари. Сега да преминем на следващите модули. В случая модул заявки. В модул заявки са запазени възможностите за анализ, както са по критериите, които ги има и във PharmaStar. Продажби и наличности, продадено за период, минимален, максимален запас, автоматизирания процес за изпращане на заявката до желания доставчик. Тук става дума за тези доставчици, които има организирана уеб свързаност с големите доставчици Sopharma, Phoenix и Sting. Като един малък детайл, който има при нас е, че може да се окаже броя редове във всяка. Понякога се получават твърде големи заявки от порядъка на 100 или 200 реда. Някои от доставчиците знам, че имат претенции да не са толкова големи заявки, и за самата аптека предполагаме по-удобно да проверява документи, които не са във вид на чаршаф. Така че може да се окаже колко реда да съдържа всяка заявка. Тоест, ако имаме заявка от 100 позиции, сме оказали 20 реда, ще бъдат направени 5 заявки към един и същи доставчик. Ето как изглежда самото екранче с анализа. Предполагам, че не е нещо, кой знае колко по-различно от PharmaStar. Имаме отново артикул, продадено количество, предложено количество. Метода в случая е избран продадено за период, но може да бъде и някой от останалите методи. Предложения доставчик. Съответно, с натискането на бутона автоматична заявка се изготвят заявките към доставчиците, които ги има тук предложени. Може да се избере дали да се направи заявка към всичките или към някой конкретен, ако прецените, че точно в този момент искате да заявите само към един от доставчиците. Ето така изглежда и самото екранче с заявките. Отгоре са самите документи, а отдолу са позициите на документите. В случая към Sting имаме заявка за Олинта, към Sopharma е другата заявка за други артикул вече. Кой беше? Не била. По отношение на доставките имаме някои направени допълнителни доработки в сравнение с PharmaStar. Разбира се, запазени са начините на доставяне, ръчна доставка, изцяло ръчно за прихождаване на документа и автоматичните доставки, които са през автоматизираната връзка пак с основните търговци на едро в страната или чрез текстови файл, който е изпратен по електронен път от доставчиците. Това е с импортиране на файлове. Самия документ за приход. В самия документ за приход може да се потвърдят частично някои от позициите, ако има някаква спешност, някое лекарство да бъде продадено сега и веднага, още преди да е прегледан целият документ и цялата фактура да е отметната и да е преценено, че е готов документа за потвърждаване като цяло. Може да се потвърди само един от редовете, за да може той да бъде заприходен в склада и съответно да бъде изписан на пациента. В самия екран на доставките показваме сравнение с предходните доставни цени, показваме сравнение с продажната цена по здравна каса и по свободен пазар, какъв е процента наценка. И разбира се, ако има такива отрицателни наценки, излиза защитата за получена доставна цена по-висока от продажната. В PharmaStar има възможност за редакция на ДДС-то на документа с по 1 стотинка нагоре и надолу. В PharmaCloud е направена такава възможност за редакция на ДДС с отново стотинка нагоре и надолу, но може и с 10 стотинки нагоре и надолу, което спестява част от цъканията на бутончето. Но това, което имаме допълнително при нас е, че може да се определи, да се промени и облагаемата стойност на документа, т.е. сумата без ДДС. Ако там се е получило някакво различие, стотинки или нещо такова от самото закръгляване в софтуера на доставчика и нашия софтуер, самата сума на в поле и се оказва, че това трябва да се смята за облагаема стойност на този документ. Другото, което е направено при нас е, че имаме автоматично разпределяне на стойността и върху рабатните стоки.
с бутон. Стойността на платимите се разпределя и върху рабатните количества и така се получава нова осреднена цена на придобиване на цялото количество от този артикул. Това може да бъде зададено на параметър да се случва задължително във всеки документ, а може и да се остави като избор на оператора, той да преценява дали иска или не иска да осредни въпросния рабат. Ето как изглежда един документ за доставка. Тук са въпросните разпредели рабат бутона и разпредели сума. В жълтото поленце се попълва сумата на облагаемата стойност от оригиналния документ от доставчика, която искаме да се разпредели в документа и да стане новата облагаема стойност на документа. След малко имам пример, който ще покажа въпросното разпределение. Тук имаме клип с уеб доставка. Ето, натиска се бутона за импортиране. От тук би се доставил и от въпросните файлове, които пристигат по имейла. Още една от възможностите, които има при нас, видяхте, директно от полето за номер на документ. Ползвам филтрите, които са подобни на тези в Excel. Попълних номера на документа, който имам хартияния от доставчика и така лесно се показва въпросния документ. Мога да го потвърдя и да продължа работа с него. Потвърждаваме позициите и ето виждаме, че сумата е 35,80, но казвам, че всъщност оригиналната от хартиен документ е 35,78. Натискам бутон разпредели сума, съответно цената на придобиване на артикулите става новата, сумата на документа също става 35,78, изчислено е ДДС-то по него, но аз преценявам, че всъщност не преценявам, а виждам от хартията, че то е с една стотинка по-различно. Нагласям го и него и когато вече всичко отговаря идеално с оригиналния документ от доставчика, мога да приключа въпросния документ за доставка, който вече е готов за обработка и от счетоводство и стоката е влязла като наличност в аптеката. Стигнахме до още една новост, която имаме в PharmaCloud, която се базира на въпросните ERP архитектури. Възможността за въвеждане на графици за работното време. В аптеката фармацевтите могат да си планират графика за седмицата, за месеца. Предполагам, че като цяло за месец се планират. Както виждате, тук на всеки от служителите е даден различен цвят и много лесно може да се види кой кога всъщност е на работа. Въвеждат се работните часове като график, въвеждат се също и отсъствията. Отпуски, болнични, гледане на дете, майчинство, там карантини, дето имаше по ковидно време и така. В момента на планирането, тук в дясната долна част, се вижда за всеки кой към момента колко му е планирано, за да може да се прецени дали има недостиг на часове или пък твърде много ще излезе с извънредно отработено време. След като е направен въпросния график, може да се извежда справка, която съдържа нормата часове за месеца, съгласно трудовия договор. Може да се въведе за всеки служител на какъв трудов договор е 8 часа или 4 часа. Съответно това нещо се умножава по броя работните дни в месеца, като се приспадат националните официални празници. Извеждат си отсъствията и отработените часове за периода. Това се извежда като справка. Накрая може да се направи, за да се прецени кой колко е работил този месец. И стигнахме вече до справките, оперативни и управленски. Разбира се, налични са всички регламентирани изискуеми справки за отчети към НЗОК, за опиатите, психотропните, за дневник на бели рецепти. СЕСПА справките, разбира се, вървят всеки ден, както е по изискване на закона. Имаме и разработени допълнителни динамични отчети ОЛАП справките, които приличат на справките на екран в PharmaStar, но тук вече с много по-широки възможности и много по-бързо и лесно се генерират.
Могат да се направят справки за доставки, за продажби, за наличности, за рентабилности и въпросните справки могат да се изведат освен в стандартния табличен вид, който след това може да бъде експортиран в Excel или просто да бъде гледан на екран. Могат да се направят и пилот таблици, а може да се изведе и в графична форма, както виждате тук долу в ляво. Тя е много лесна за възприемане от гледащия. Много лесно се работи с всички таблични изгледи в PharmaCloud. Всички колони могат да бъдат размествани по желание на оператора, могат да бъдат премахвани от изгледа или отново показвани, като това нещо може да бъде записано за конкретния потребител и всеки път, когато той си влезе с неговия профил в програмата, документите ще изглеждат по начина, по който си ги е нагласил да му изглеждат, с таблиците по начина, по който си ги е подредил, с полетата, които иска да вижда графичките, които му се струват излишни и не иска да ги гледа, ги скрива. Ако в някакъв следващ момент, разбира се, прецени, че нещо му трябва, винаги може да го покаже отново. И всеки от табличните ни интерфейси може да бъде експортиран с натискане на десен бутон и на мишката и още един клик директно в Excel. Сега тук съм приготвила едно клипче, което в случая е с номенклатурата на артикулите, но може да се направи абсолютно във всеки интерфейс, в който се съдържа някаква таблица. Документи за доставка, документи за продажба, справки, абсолютно навсякъде, където има таблица. Ето в номенклатурата на артикулите. От филтъра казвам, че искам да ми се покажат всички артикули, които съдържат в името си Pampers. Показват се много редове, част от тях са неактивни, както видяхме отцветени в сиво. Затова отивам в колонката Активни и от филтърчето, което е подобно на Excel, избирам само тези, които са наистина активни. Ето сега показвам как могат да се разместват колонките. Тук виждаме колона производител. Искам да придвижа търговска марка да ми е точно до производител. И така ми е удобно да го гледам. Тук сега отново в филтърчето могат да се ползват не само конкретни стойности, а и от типа на съдържа или не съдържа. В случая казвам, че искам да ми се покажат резултатите, които съдържат кърпи. Кърпичките на Pampers. И това нещо сега показвам пък как могат да се крият колони от изгледа. Скриха се АТЦ-тата. При памперсите те не са релевантни по никакъв начин. Но ако съм показала след това лекарствата, пък искам вече да ги виждам тези АТЦ-та. И ето го експорта в Excel. От десен бутон избираме експорт към Excel, запис и експорта вече е генериран. Докато отворя Excel-чето, таблицата вече е експортирана към Excel. Така може да се експортират и ценови листи, могат да се експортират наличности, ако трябва да се показват като справка някъде на доставчик или на производител. Това бяха основните функционалности. Благодаря на Таня. Аз само нещо важно да добавя, че пак в връзка с това, че системата е базирана върху ERP архитектурата, тя е почти адаптирана вече за еврозоната. Сега казвам почти, защото все още нямаме окончателна яснота с абсолютно всички изисквания. PharmaStar също ще бъде, разбира се, адаптиран. Някой да не помисли, че това е нещо, без което системата не може да продължи да работи, но докато вероятно в PharmaStar ще има някаква еднократна такса, която ще бъде заплатена, за да може да се пусне програмата в еврозоната, тук това нещо си е в цената на самия продукт. И разбира се, за нас ще бъде по-лесно, защото самата архитектура вече на програмата много по-лесно
ще позволи работа с две валути, особено за преходния период, когато знаете, ще трябва да се плаща и от някои клиенти ще плащат смесено и с лева, и с евра. Ами, въпроси? Може би да ще спра шеринга, да. Ние получихме вече няколко въпроса. Има един въпрос, свързан с това къде може да е базата данни, защото като говорим за клауд, все пак трябва да се уточни. Това, което ние препоръчваме, е базата данни да бъде в някакъв дата център. Там може да бъде закупен. Вие да си закупите компютър и да плащате само наем за дата център. Сега, разбира се, за една аптека, когато говорим за една единствена аптека, въпросният сервер може да бъде и в самата аптека. Но знаете, че поддръжката на хардуера, поддръжката на интернет и всичките тези неща все повече и повече изискват технически грижи и в много случаи самата аптека няма възможност да осигури. Много често това се прави от познати, приятели и така нататък, за да бъдат надежни нещата. Това, което ние препоръчваме, дори ваш компютър да има, той да бъде поставен в дата център, което би ви позволило да се изградите връзка с него и съответно да не само да работите в аптеката с програмата, тук имаше такъв зададен въпрос, а през VPN връзка да достъпвате системата от където и да се намирате, в къщи, на почивка, в отпуска и така нататък. Самият клиент на PharmaCloud е изключително тънък. Той се инсталира много лесно за по-малко от минута. Реално върху вашия компютър, ако имате такъв сървър в дата център, няма почти това, което се инсталира върху него е много малка част от системата, която служи само за комуникация с сървър. Няма бази данни, няма нищо, така че каквото и да се слуши, примерно дори някой да влезе и да ви открадне компютъра в аптеката, базата данни, ако е на сервер в дата център, ще бъде защитен. И вече всичките останали предимства, стабилен интернет и така нататък. Но разбира се, пак казвам, това не е задължително. Има възможност този сервер да се намира и във вашата аптека, като разбира се, тогава ще бъде, ако не се изгради VPN връзка, ще бъде достъпен само за компютрите в аптеката. Да дадем зелена светлина на въпросите, който желае може да зададе въпрос сега. Да, и имаш още един въпрос, извинявам се. Това е вашата база данни си е ваша. Тук питаме дали работите с ваша база данни или с някаква друга. Базата данни си е вашата. Тя реално е модифицирана. Тя, когато се мигрира системата, се създава нова база данни, но тя пак си е собственост на самата аптека. По-различна е структурата на таблици, на данни и така нататък, но в това отношение няма промяна. SQL сервер е базата данни и тя си е пак база данни на аптеката. Има един въпрос, дали ще има API интерфейс. Да, системата има, това не беше споменато в презентацията, системата има API интерфейс, който е много детайлен и всеки от вас, който желае да се интегрира, т.е. да си разработи някакъв уебсайт за електронна търговия или някаква друга интеграция, може да го използва, за да достъпва наличности, цени и всички други показатели и данни, които биха се интегрирали в електронния магазин. И още нещо важно, има така, значи, ако вашия разработчик на сайт желая да разработи така наречения Click and Collect,
За разлика от което какво означава, някакъв клиент си поръчва нещо в сайта. Сайта може директно през API интерфейса да изпрати заявка към PharmaCloud и тази стока остава блокирана за съответния клиент. Т.е. тук има нещо като пак, това е взаимствано от ERP системата, нещо като заявка на клиент, която запазва стоката и клиента идва в аптеката и си получава стоката. Т.е. преди клиента да дойде, тя е само блокирана в аптеката, само му е запазена и след това той идва, получава си стоката, издава му се касова бележка на базата на тази заявка, реално се създава документ за продажба. Това също може да бъде реализирано през въпросния API интерфейс. Ценни работи. Сега тук мисля, че колегата до мен може да отговори, когато точно ще стартира процеса по миграция. Мисля, че се правят последни настройки на инсталатора, защото ще има автоматичен инсталатор. И в рамките, може би, на около месец, който всеки от вас, който желая, ще може да мигрира системата. И тук е също място да кажа, че има и демо сайт. Тоест, какво означава демо сайт? Може да ви бъде направен потребител. Върху наш сервер е изградена демо версия, така да се каже, на програмата, където ако ви се направи потребител, може да влезете. Там има една проста номенклатура само на здравна каса, но все пак там може да влезете да погледнете системата, да видите кое как е, като разбира се, силно препоръчвам, нали, не е съвсем удачно човек сам да се мъчи, защото, нали, основните неща, предполагам, лесно ще се справи, но все пак системата, колкото и да е подобна като архитектура, има и разлики и е добре наш консултант, това е напълно безплатно, може да ви покаже, да ви обясни неща, за да може да разберете ефективно, така да се каже, логиката на системата. Така, сега въпросът, има въпрос дали трябва да се плаща за SQL сервер. По принцип да. Значи това е Microsoft, ако базата данни нарасне над 10 гигабайта. Сега хубавото тук е, че архитектурата, която ползва клауда, всъщност самия клиент се свързва с сервера и там сервиса, който е на сервера, се свързва с базата данни, така че напълно е достатъчно да имате един кол. Т.е. платен един лиценз към SQL сервер, с него могат да работят и 10 и 20 потребителя от различни компютри. Но по принцип това си е стандартно на Microsoft. Ако базата нарасне над 10 гигабайта, трябва да се закупи съответния лиценз. Разбира се, тук, нали, за да бъда напълно честен, ще кажа, че понеже програмата е с много повече възможности и много повече модули, базата данни на PharmaCloud е малко по-голяма и особено за големи аптеки, които имат доста обем продажби, е възможно, нали, да се наложи да се закупи и лиценз за SQL. Другия вариант е той да се плаща като абонамент, ако е в дата център, но мисля, че политиката на повечето дата центрове е пак да се закупи един лиценз и вече се плаща абонаментна такса само за интернет свързаност и наема на самото разположение на сервера в дата център. Има въпрос дали има промяна в начина на поддръжка. Значи тези от вас, които ползват Sting за партньор, могат да продължат да го ползват. Сега все още в интерес на истината предстои да се обучи по-добре екипа на Sting на новата система. Така че за
първите от вас, които са най-иновативни и решат да се мигрират, ще могат да ползват и услугите, първоначално и услугите на нашите консултанти, след което евентуално, нали, да се прехвърлят отново на консултант Sting. Да, има въпрос за демо версията. Има демо версия. Тези от вас, които желаят, просто трябва да се свържа с някой консултант, да направят потребител и той ще ви направи линк, за да може да влезете в системата. Така, PharmaCloud, тук има дали PharmaCloud е платена. Да, PharmaCloud. Сега няма да, защото имаме различни, ще има и отстъпки за първите аптеки, които закупят PharmaCloud. Мисля, че да не разводняваме разговора. По принцип ще кажа, че лиценза на PharmaCloud струва пари. Тези, които от вас са платили някаква поддръжка на годишна база за PharmaStar, разбира се, тези пари ще бъдат приспаднати, няма да се заплащат допълнително. Ще бъдат приспаднати от поддръжката. Тук има въпрос за канал за безкасови продажби, доколкото, ако правилно разбирам, това е просто начин на плащане. Предполагам, че ще има предвид. Какво има предвид? Значи на плащане с банков превод няма проблем, да. При приключване на документа се избира типа на плащане, платежна мрежа. Има всичките начини на плащане, които ги има в PharmaStar, са запазени. Така, за демо версия. Аз не виждам тук други въпроси. Има един въпрос за температурен дневник, който тук с колегата го дискутирахме, не можахме точно да разберем какво си има предвид под температурен дневник. Имате предвид, предполагам, за нещо за термолабилните лекарства. Но може би трябва да се поясни какъв е точно въпроса. Какво се изисква от този температурен дневник, за да можем да ви отговорим. В момента не ни е съвсем ясен въпрос. Така, сега за цените само ще кажа, че базовата цена на продукта е 2000 евро, от която със сигурност тази година, особено във връзка и с това, че все пак нали, първите, които закупат, ще получат някаква отстъпка, промоции. Все още тези неща не са окончателно дефинирани. Със сигурност таксата, която другите потребители на старата система ще платят за еврозоната, няма да бъде заплащана от потребители на PharmaCloud, което също ще е някаква сума, която ще се спести. Но много скоро ще имаме, чакаме все пак в момента да излязат и последните детайли за еврозоната, защото знаете, нали, 90% е вероятността да влезем, за да видим дали няма да се появят и някакви допълнителни изисквания. Иначе това, което мога да кажа, че този софтуер е 90% готов за работа с евро. Да, сега тук има пояснение, че всеки ден се отчита температурата в помещенията. Това по принцип предполагам, че би изисквало интеграция с някакъв хардвер. Въвеждат на ръка. Нямаме такава възможност в момента, иначе принципно ако се въвежда ръчно температурата всеки ден на ръка, това много лесно може да се имплементира като опция, защото ние имаме флаг, кои са термолабилните артикули в системата и не е проблем да се направи дневник, т.е. ако се въвежда всеки ден каква е била температурата. Сега, ако е нещо по-сложно, т.е. да се регистрира температурата на всеки час или на всеки половин час, дори предполагам, че ще е необходима някаква интеграция с самия хардвер. Тук има въпрос за такси. Поддръжката на PharmaCloud е една, няма отделни такси за СЕСПА и БОВЛ.
Сега за таксите на рецептите, това, което мога да кажа, че няма да бъдат увеличавани поне до края на 2026 година. Да, имахме много въпроси, защо са увеличени и така нататък. Това, което тук можем да кажем, че парите, които са инвестирани в тази система, са над 2 милиона лева, така че и това е и основната цел на сегашното представяне, да видите, че ние искаме да развиваме този бизнес, да направим нов продукт. Ясно е, че някои клиенти казват, то старата система, тя си работи, но това е технология от преди 25 години и без подобни инвестиции няма как да се направи. Така че основната причина за увеличаване на таксите на рецептите беше PharmaCloud. Няма да бъде сегашните ни бюджети и разчети са направени така, че до края на 2026 поне можем да гарантираме, че няма да бъдат увеличавани. И PharmaStar няма, пак тук виждам въпрос, до кога ще може, няма хоризонт. Тоест със сигурност, докато има клиенти. Сега някои от вас, които може би са по-възрастни, помнят прехода от PharmaStore на PharmaStar. Накрая, когато останаха много малко клиенти, да кажем 30 или 40 или 50, вече нямам точен спомен, ние обявихме тогава хоризонта и казахме, PharmaStore се спира след една година, но поне все още, особено единичните аптеки, докато поне 70-80% не се мигрират на новата система, ние ще поддържаме PharmaStar, разбира се, с тази оговорка, че това ще бъдат само законови промени, никакви екстри, нови неща няма да се правят там. Има въпрос дали има бутон за лабораторна такса. Тук, понеже пак тази система е част от ERP системата, не само лабораторна такса, а всякакви услуги могат да се фактурират. Т.е. да се продават. Тоест, сега не знам какъв пример да ви дам адекватен за аптека, но освен количествени неща, не само такса лабор, а всякакви услуги. Такса за доставка. Примерно, наемате двама студенти да доставят на няколко възрастни жени. Това съм виждал в Германия, между другото. Тук все още е забранено от закона, доколкото ми е известно, но говоря хипотетично, може да начислите и такса за доставка, примерно, или някаква друга такса. Тоест, има номенклатура на услугите, които са чисто услуги, които вие може да така се каже, фактурирате или да продадете на клиента, а не само такса лабор. Да, вече няма разделение. СЕСПА и БОВЛ са обединени в една единствена такса за поддръжка. Тук има въпрос, има ли възможност касовия апарат да не е интегриран с системата? Имате предвид, искате може би трябва да се поясни и да се направи продажба без да се издава касова бележка. В момента това го няма като опция. По обясними причини, все пак контрола върху тези системи предполагам, че ще се завишава. Но ако екстемпорална форма и има някаква такса за нея, тя може спокойно да се отпечата на касовия апарат. Не знам, може би тук колегата, който пита, има предвид, че се продават и други, не през PharmaStar, екстемпорални форми, които минават през друг софтуер, би трябвало тогава другия софтуер да издаде касова бележка. Ако въпросът е свързан с това дали могат да се изпишат някакви продукти на други документи, мисля, че Таня показа,
Има няколко вида ERP документа, с които може да се разходва склада. Те, разбира се, си имат някакво счетоводно отражение. Така че, да, би могло да се изпише нещо без касова бележка, но то е конкретен ERP документ. Да, за изписване на стока, с който могат да се изписват артикули, които се ползват на място в аптеката, като ръкавици или някакви маски, ако се ползват на нещо такова. За тях, разбира се, не се издава касова бележка, но те не са продажи. Те няма да ви влязат в справка за продажби. Но все пак има счетоводно отражение. Разбира се, пак с уговорката, че ако нямате, нали, тук не говорим за някаква интеграция с нашия счетоводен модул, вече дали ще има счетоводно отражение, също зависи от вашия счетоводител. Как той ще отчетоводи. Да, тук може би е добре да кажем, че има разработена унифицирана справка за интеграция с счетоводен софтуер, която излиза в Excel. Има с отделни колони за продажби с 20%, с 9%, без ДДС и така нататък. Направено е много удобно, за да може да има някакъв унифициран стандартна справка за интеграция, евентуално с други счетоводни софтуери. Така, има въпрос защо има такава голяма разлика. Причините са много. Защо има такава разлика в цената между PharmaStar и PharmaCloud? И дали е съобразена с малките аптеки, които работят в малки населени места. Причината е, знаете, ето аз споменах в общи линии колко е горе-долу бюджета до момента на системата, над 2 милиона лева. Той постоянно расте, разбира се. Знаете, последните PharmaStar е програма, която е създадена точно преди 25 години. Тогава нещата бяха съвсем различни. Тоест, въпреки че нещата, които са запазени, както видяхте в презентацията, това, че са запазени, не означава, че те не са пренаписани, така да се каже. Нищо технологично не е ползвано от старата система, всичко е пренаписано на нова технология с скъпо платени IT специалисти и, разбира се, няма как един такъв съвременен нов продукт да струва на цената на продукт, който е правен преди 25 години и който реално само се поддържа. Тук искам да кажа, че онлайн или клауд-базиран продукт в момента на пазара има единствено работи с такъв тип продукт, който няма никаква база данни в самата аптека. Говоря хипотетично, ако имате 5 аптеки и сървъра ви е в някакъв дата център. Единственият налог, който има на пазара е системата на SoPharma, която е базирана на SAP и един немски софтуер. Но знаете, там цените са значително по-високи. Това е немска система. Всички останали продукти и на Phoenix, и на Alcor, това, което ползват и база данни в самата аптека. Което, разбира се, изисква някаква поддръжка и на тази база данни в самата аптека. Докато тук, ако пак, това, което казах, че ако сервера ви е в надежден дата център, защитен от пожари, с осигурен интернет и ток, може да имате гарантирана връзка с системата си. Сега, разбира се, тези от вас, които са малки аптеки в малки населени места, не би трябвало да се притесняват изобщо, могат да продължат да ползват старата система. Тя няма да бъде спирана. По мое виждане, поне още 3 години тя ще продължи да се използва, защото е ясно, че ние никога не искаме да караме, т.е. да го задължим или да го принудим, да го изнудим, ако щете, да се мигрира. Идеята на продукта е просто
да има хоризонт за бъдещо развитие. Тези от вас, които са по-възрастни, си спомнят преди 25, повече от 25 години, така от DOS продуктите минаха от Windows, сега вече знаете, никой не се среща продукт по DOS. Рано или късно тези технологии ще загинат и ще трябва да се стъпи на нещо по-съвременно и по-модерно. Да, тук има някаква сметка за рецептите. Значи, пак да кажа, тези 2000 евро, които казах като цена, това е еднократна цена. Нали? Те не се плащат всяка година. Това не е годишен лиценз, защото тук малко е сумирано 7800 лева годишно, което означава, че едва ли не ще си платите лиценз за FarmaCloud всяка година. Няма такова нещо. Лиценз за FarmaCloud се плаща еднократно. Така, ако имате 3 единични аптеки, тук има въпрос дали специално ако искате да ползвате предимствата, значи да купите 3 лиценза за FarmaCloud, без да закупите и лиценз за централната база данни да се обединят, не е много смислено, защото всъщност основното предимство е тогава, когато може да имате една база данни. И да, тук въпросът е дали е една база данни. Тя е една и съща за трите аптеки и просто всяка аптека си влиза, има меню, когато се влиза в системата, съответният фармацевт, който влиза, му е даден достъп до неговата аптека, в която работи. Но ако влезе на управителя, може да пуска справки. Абсолютно във всяка секунда, когато някой продаде, вие като собственици можете да влезете и да направите справка коя аптека колко е продала последния час, ако искате дори. Но базата данни е една. Да, това е основното предимство, че тя е така. Има въпрос за преминаването. Да, когато са 3 бази, трябва да се направена система за мапинг. Варненската верига Равия така беха. Те бяха 10 аптеки с различни номенклатури на Фармастар. Да, има ръчна работа. Вие си правите мапинг. Първо се пуска една аптека, нейната номенклатура става централна, след което останалите 2 аптеки си правят мапинг на кодовете и е разработен автоматичен механизъм на базата на този мапинг да се пускат, да се мигрират и другите аптеки. И вече с всяка една аптека, като се мигрира, вече ползва номенклатурата и кодовете на първата аптека. Няма как да се направи без ръчна работа, защото ясно е, че този мапинг трябва някой да го направи. Но в самия FarmaStar, да поясня как става, в самия FarmaStar с един бутон може да се избере артикул от FarmaCloud и да се каже, ето този аспирин, кода му, този аспирин отговаря на еди кой си аспирин в FarmaCloud и така се извършва мапинга. Така, тук се пита колко работни места включва лиценза на FarmaStar. На FarmaCloud, извинявам се. Мисля, че последно 4 бяха, но ще трябва да се свържете с нашото стан да ви кажа. Мисля, че стандартният лиценз включва 3 плюс 1 за... Чичи, можеш ли да отговори? 3, да, 3 са. 3 лиценза. Годишна такса за поддръжка има. Да, тук има въпрос, значи, закупувайки лиценза, отделно има годишна такса, която, ако не ме лъжи паметта, мисля, че е 90 евро на месец. Тоест,
Да, това е нормалната месечна такса, която включва всичко и СЕСПА, и верификация, и въобще всичките там модули, които работят в системата. За електронните рецепти знаете, предполагам, там няма промяна и няма да има промяна до края на 2026 година. Такъв е за сега хоризонт. Имайте предвид, че всички такива нови неща, които се правят, те се планират при нас предварително, бюджетират се. Длъжни сме да представяме бюджети и отчети на компанията майка, какво планираме, за какви пари и така нататък, за да може да се... Но аз в началото на презентацията споменах, това наистина е компания, която се стреми да развива тези 1000 софтуерни компании, които работят в нея, се стреми да ги развива. Да ги развива. Парите, които всъщност се печелят от всяка една софтуерна компания, се инвестират или в закупуване на нови фирми, или в разработка на нови продукти, за да може да има устойчиво развитие. Защото, пак казвам, рано или късно тези технологии, на които работи и сегашната Pharma-Star, пък и някои от продуктите на конкурентите, ще спрат да се поддържат и от Microsoft, и въобще от големите корпорации. Дадох ви примера за DOS. Така че няма как да се избегне това развитие. Сега, тук има въпрос, може ли да има една обща такса, да не се плащат отделно на Sting и на нас. Значи, проблема с електронните рецепти е, че те се отчитат на наш сервер и затова се плащат към нас. А пък поддръжката към Sting. Сега, не знам, това, ако за вас е по-лесно, искате да плащате една фактура, предполагам, не знам какъв е точно смисъла на това нещо, но може да го обсъдите с консултантите ни и с Sting, за да се види някаква оптимизация, дали може да се направи. Допълнителна поддръжка за работните места няма. Ами, колеги, аз ви благодаря. Мисля, че ще има със сигурност и други въпроси. Това няма да бъде последния семинар. Надявам се, че е била полезна презентацията и сме успяли така да се каже, най-малкото да събудиме интерес. Всеки, който желае, освен с линк за демото, може и да се свърже с някой от нашите консултанти и да помоли за допълнителни разяснения, било то по самото използване на програмата или по финансовата и техническата част. Така че благодаря на всички, желая ви пак здраве и успешно присъединяване към еврото, което ще бъде, така да се каже, един напрегнат момент за всички. Надявам се успешен и за развитието на вашия бизнес. Благодаря на всички. Радваме, че ни уважихте също и отделихте от вашето време. Надяваме се да запазим този начин на комуникация за напред, защото сме наясно, че и за провинциалните бизнеси е доста по-улеснен този метод и целият екип пожелавам успех и всичко най-хубаво.